Здравейте, операция ще правим. Ай. Само да ни откъс някой зъбче. Последователите ще ме убият. Не успя. Я успяха, ама много малка част от него. Ау, да, видях го. Окей. Не, сега още малко. Аз просто А то малко къде по-малко, отива? Фръква. Добре. При мен е фръкнето. Боже Господи. Не, веди го надолу. Да, аз просто... Не, това наведи е така, за да го хванеш с за да го хванеш с острото. Ударих ли те? Да. Каболи ли те? Чакай, на другата страна трябва да е така. Господи, за полекарката може ли хора? Ще ме бие. Не може това. Чакай, я припочвам.